Днес отбелязваме Международния ден за информираност относно заекването. В Благоевградски регион едва 30 логопеди се занимават с проблемите на заекващите, които са насочени основно към децата. За възрастните обаче, които имат речеви проблеми, няма квалифицирана помощ. Затова в Югозападния университет от ноември месец ще бъде формирана група за заекващи. Това заяви за новините на БНТ Пирин Ивелин Шапков. Той е председател на Сдружението на инициативите по заекването. Сдружението е национално и е насочено към заекващите, чието брой в България е над 70 000 души. Основната роля на асоциацията и на Югозападния университет в този случай е да се създадат равни права за лицата с речеви проблеми, нуждаещи се от помощ. Да се вдъхне повече самочувствие на хората, които заекват, да покажат, че заекването не е дефект, а особеност на речта, да популяризират проблема и да учат на толерантност към него, искат да постигнат от сдружението. Най-често заекването се забелязва при деца между 2 и 5 годишна възраст. Официалната статистика сочи около 1% от световната популация лица с този тип нарушение. Официалните данни за Съединените щати са около 3 милиона лица с нарушена плавност. За България откровенно можем да говорим за процент и половина. По неофициална статистика на Югозападния университет в страната, хората, които се занимават с проблемите на заекващите, са около 300. За Благоевградски регион логопедите са едва 30, което според доцент Добринка Георгиева е крайно недостатъчно. В този ден за информираност за заекването, какво представлява то, трябва да се каже, че възрастните заекващи, подрастващите заекващи, те не получават квалифицирана помощ. Те са извън системата, която на логопедична услуга е в страната. Тоест, в страната само малките деца, които посещават детска градина и училище, на територията на което има логопедичен кабинет, могат да получат такава помощ. В Югозападния университет още следващия месец ще стартира нова програма за възрастни заекващи. Тя е по идея на Сдружението за инициативи по заекването. Имаме идеята да се направи група за взаимна помощ, self-help group, която е основно с цел да се събираме, тъй като Югозападния университет има много добра база, която може да бъде използвана и с тяхна помощ ще можем наистина да развием тази група и да привлечем повече и повече заекващи от региона. Основен проблем за заекващите се оказва вътрешната бариера и несигурност, че няма да бъдат приети от обществото. По данни от изследване на Югозападния университет обаче, българите нямат негативно отношение към заекващите. Това заяви доцент Добринка Георгиева, като допълни, че Югозападния университет работи вече 8 години в тази сфера с 16 държави, изследвайки информираността на обществото.